И за да видите, хора, искам да ви кажа, че вашата подкрепа ще ми е много от полза, за да сбъдна една детска мечта. Тази мечта ми е от малък и сега я започвам. Искам да ми давате идеи за клипове. И мога да качвам клипчета, как играя на GTA 5, трансформиращи състезания, как карам скъпи коли и, например, да ми давате някакви какво да правя в GTA 5 и така да го качам в YouTube. И може да ми давате като на Рос мит или реалност да пробвам. Може да ви хареса. Пишете в коментарите. И чао от мен. И забравих да ви кажа, че ще се опитвам колкото може по-бързо да качам видеа. Просто съм заед, до 5 съм на училище и така. И вече чао от мен.